Здравейте! Днес ще ви покажа една от най-красивите пити, които досега съм правила. И разбира се, освен че е красива, е и много вкусна. За да я приготвя, използвах 400 мл топло прясно мляко, половин купче прясна мая, една чайна лъжица захар и 2 супени лъжици брашно. Разбърках и завих за 10 минути. През това време към 800 г брашно добавих една супена лъжица сол и пресях, за да се смесят. Към шупналата вече мая добавих още 2 супени лъжици брашно, отново я разбърках и я оставих за още 10 минути. След това към нея добавих 3 супени лъжици олио, една супена лъжица оцет и 2 яйца, като жълтъка на едното отделих за намазване отгоре. Смесих всички съставки, докато се получи еднородна смес. И към нея постепенно започнах да добавям от брашното. Когато вече стана трудно да се бърка с бъркалката, прехвърлих на плота и там доумесих. Трябва да се получи меко тесто, което завих и оставих за около час, час и половина, докато то не удвои обема си. Намазах си плота с олио и върху него прехвърлих втасалото вече тесто. Внимателно, без да го премесвам много, го оформих във формата на фитил. Разделих го на 8 части, които оформих на топки. Първата от тях разточих в кръгла форма. Големината на тавата, която ползвам, е с диаметър 27 см. Тестото трябва почти да запълва дъното. Отгоре намазах с масло. Разточих си втората топка с формата на правоъгълник. Нея също намазах с масло и завих на руло. Рулото разрязах на 6 части и всяка една от тях подредих по начина, по който показвам, по стените на тавата. Третата топка тесто разточих по същия начин правоъгълна форма, намазах масло, отново на фитил и нарязах на още 6 парчета, с които запълних останалата част на стените на тавата. Другите 4 топки разточих в кръгла форма. Диаметъра, както виждаме, е около 26 см, почти колкото е и тавата. 4 кръгчета подредих едно върху друго, като между тях намазвах с масло. Може леко да помагате с ръцете си, за да станат еднакви. Накрая си помогнах дори с точилката, за да ги изравня. Намазах и най-горния лист с масло и след това разделих на 8 части по начина, по който виждате. Първо на 2, после на 4 и така нататък. Листенцата оформих, като прегъвах триъгълниците на половина по начина, по който виждате. След което ги подредих в тавата, като връхчетата сочиха навън. Тук трябва да сме внимателни, за да не развалим формата. Остана да направя цветето за средата с последната топка тесто, която ми остана. Изрязах 6 кръгчета с помощта на чаша, подредих ги, застъпвайки се едно за друго, прегънах леко единия край нагоре и накрая завих на руло. Цветето отива в центъра на тавата и така вече сме готови с оформянето. Останалите изрезки оформих на малки топчета и запълних там, където има празно място. Отгоре внимателно намазах с масло. За цялата пита използвах около 50 грама. Завих я и я оставих да втасва, докато напълни тавата. Отделения жълтък си разбих с 2 супени лъжици прясно мляко. Намазах го върху вече втасалата пита, след което я оставих в загрята на 40 градуса фурна, която като сложих питата, изключих. След 20 минути премахнах внимателно фолиото, включих фурната на 180 градуса с вентилатор, като на 20-25 минута, когато питата отгоре хубаво се зачерви, сложих хартия за печене, за да не загори. Общото време за изпичането на питата е 50 минути. Когато я извадих, намазах с масло и завих с хартия и кърпа за около 10 на 15 минути, преди да я разчупя. Надявам се рецептата да ви е харесала. Всичко хубаво ви пожелавам и приятна вечер!